Аз съм лично десете. И днес ще ви покажа как може да четете, да прочетете бързо някоя книга, независимо с картинки, без картинки и така нататък. Сега, като за начало взимате книгата, която ще четете. Това е, разбира се, отваряте на страницата, която сте стигнали и започвате да четете. Обаче, след едно известно време, на вас не ви се чете. И организма ви не иска повече да чете. Обаче вие искате. Но в един момент спирате да четете. Но вие искате да четете. Да, това се е случвало и с мен. Аз съм искал да чета, но съм спрял. Не като повече няма чета, ми просто беше една вечер, почнах да чета и след едно известно време оставих книгата и обаче казах, че искам да чета. Още и да. Това беше книга, в която няма картинки. Според мен се досещате какво ще направите в книга, която има картинки. Да. Разбира се, отваряте и започвате да четете като стрела. Защото ако четете дневника на един драндюр, аз съм направил ревю на гледайте го. Ако четете дневника на един драндюр, можете много бързо да прочетете. Да. Аз в момента съм 75-та и да. Аз си разделям книгите, вече тези, които са ми по-ценни, с едно листче. Ще ви обясня защо. Защото като слагам разделител, разделителят е по-дебел от листчето и затова книгите почват да се разширяват и да се късат. Затова аз вече... сега ще ви кажа какво. Затова аз вече си разделям книгите с едно листче. Да, има да ми скулки на него. Да, с едно листче. Аз не се сещам и ако вие имате умерена книга, какво ще рече умерена? Тоест книга, в която да има и картинки, не много, но и текст, пак не много. Тоест да си представим, че смесваме драндюто и Хари Потър в едно. Не да стане на цяла книга. Ами, просто тук няма картинки, тук има много картинки. Като ги смесим двете, става умерена книга с нормални картинки и с нормално текст. Именно Матилда. Аз чета Матилда. Не я чета, извинявам се много. Не я чета Матилда. Дори не съм я започнал да чета. Тя е на Роалд Дал. Аз съм поредицата на Роалд Дал я свърших преди една книга. Не, лъжа. Не съм я свърших преди една книга. Сега чета книгата след... Няма да ме разберете, знам. И затова няма да ви обяснявам.
Да. Значи, искам да ви кажа, че чета Хари Потър, а преди Хари Потър четях Корейцата на Роалд Дал. Да. Да се върнем на Матилда. Матилда има, ето вижте, една цяла страница текст и една цяла страница картинка. И тук е малко текст. Дръндито обаче да, не мога сега да намеря. Дръндито обаче има понякога само едно изречение на страница. Сега точно дори няма изречение, ами го. Има дори една цяла страница само с изписане. В Хари Потър пък няма нито една страница с картинка. Тук също се отбелязвам с лище. Да. Така, и надявам се това видео да ви е харесало. Мисля, че стана по-дълго видеите. Не е фатално. Да, харесвайте не само това видео, ами и всички. Абонирайте се. Коментирайте. Споделяйте с вашите приятели. И да. Това беше от мен и чао!